Добра среща! Мариновани краставички в буркан. Те са различни от стандартните стерилизирани, но не много. Темата е много интересна и обширна. Имаме различни видове буркани и много рецепти. Старата рецепта е за буркан тип помня. Ето го тук. Какво е важното? Вместимостта на буркана. Този е с 800 мл вместимост. На пазара обаче има с 400 мл, какъвто е този тук, и с 600 мл. Аз лично ще ви покажа рецептата с 600 мл, защото тези старите тип помня са ми сложни. Затваряш капачките, те не винаги дават вакуум и така нататък. И ще ви покажа любимата ми рецепта. Хубавото при краставичките е, че за да не погубите материала, можете да направите един буркан, опитвате, ако ви хареса, правите и останалите. Бързо се правят. Какво трябва да знаем? Бурканите трябва да са много добре измити, това е важно, за да не се развият бактерии, които да развалят краставичките. Също така, попарвам капачките с вряла вода и след това ги използваме. Първо слагаме сухите съставки, след това редя краставичките и накрая заливам с вода. Какви са сухите съставки? Захар, сол, синапено семе по желание. Аз го обичам, защото създава пикантен вкус, не лют, но така тръпчив. Черен пипер, може и бахар. Започвам с слагането на сол и захар. Аз обичам краставичките да са по-сладки, затова за буркан с 600 мл вместимост слагам 3 супени лъжици захар. Правите един буркан, опитвате, ако не ви допадне, намалявате количеството на захарта и една супена лъжица сол. След това, може би четвърт чайна лъжичка синапено семе. Ако сложите повече, не е лошо, но ще стане по-люто. 10-12 зрънца черен пипер. Ако обичате пикантния вкус, тогава може да счукате черния пипер и краставичките ще станат една идея по-люти. Във всеки буркан обожавам лука. 1-2 колелца са достатъчни, за да допълнят вкуса на маринатата. Хайде 3 да бъдат. Идва ред на оцета. Аз използвам ябълков оцет. Той е по-нежен, по-фин. Може с винен, може с оцет от нар, каквото има. 3 супени лъжици. Тоест захарта и оцета са в равни количества. И за допълване на вкуса 1-2 зърна бахар. Много добре измиваме краставичките. Аз ги накисвам за 3-4 минути в студена вода, изплаквам ги 2-3 пъти, за да съм сигурен, че са чисти. И редим. Не може да се каже с 1 кг колко буркана ще се напълнят, защото краставичките са с различна големина. Първо взимате по-едрите краставички, слагате ги отстрани, а по-дребните за втори ред, ако мога така да се изразя. Ето толкова. Се събраха. И сега 2-3 стръкчета копър. Без да го режа. В типичната домашна кухня сте забелязали, че копъра не е пресен, а е този, който вече е пуснал семе. Да, обаче, ако все още копъра не е пуснал семе, какво? Имаме краставички, пък копъра все още е пресен. Няма проблем. Слагате какъвто има, но копъра за нашия вкус е задължителен. И сега наливам вода, която трябва да стигне до ръба на буркана. Това са въпросните 600 мл. Разбира се, като е пълен буркана, водата не е 600 мл, е доста по-малко. Иначе основната рецепта е краставички, прави се отделно саламура, заливат се и се стерилизират. И най-важното е варенето. Ще ви кажа точно колко да варите, за да имате хрупкави краставички.
Освен рецептата с захар, сол и оцет, водата също е много важна. Меката вода дава много по-добър вкус на всяко едно ястие, включително и на стерилизираните консерви. И затова сега ще сложа филтрирана вода от домашната система на Aquaphor България. Продължавам по същия начин да пълня бурканите. 3 лъжици захар, супена лъжица сол, малко синапено семе, зърна черен пипер, зърна бахар и 3 супени лъжици оцет. С 3 кг краставички аз успях да направя 10 буркана с посочената вместимост от 600 мл. Струва си сметката, като имаме предвид, че един буркан краставички на пазара е между 4 и 6 лева, а в някои случаи стига и повече. Тук за не повече от 15 лева аз направих буркани за 50. С капачката затварям буркана, стягам добре и като наредя всички буркани, отивам в гората за дърва да напаля огън, за да стерилизираме бурканите. Това е втората най-важна стъпка, времето за варене. Само 3 минути след като водата заври, не повече. Мнозина автори казват 5, 7, 10 минути. Не, на 3-та минута махате буркана и тогава ще имате хрупкава като чипс маринована краставичка. След завиране на водата чакаме точно 3 минути и веднага вадим бурканите и обръщаме с капачката надолу. Каква е целта? Да излезе въздуха и така се получава стерилизацията. Защото когато има въздух, има бактерии, микроби, те развалят консервата. Това е целта. Изчаквам една вечер и на следващия ден, вече като са изтинали бурканите, ги пренасим на хладно в мазето, за да може зимата, пък и пролета да се наслаждаваме на кисели краставички под формата на руска салата или пък за свинско с кисели краставички, една уникална рецепта, която мисля, че има в канала. След като сварите краставичките, ще забележите, че те са все още със свеж зелен цвят. Това е нормално. Също така ще видите, че захарта и солта не са се разтворили. Не се тревожете. Обърнете бурканите, изчакайте. След като изстинат, вие пак ще ги обърнете и приберете. Тогава захарта и солта ще се разтворят напълно. Тук важното е да получим стерилизация само за 3 минути, за да постигнем така жадуваната хрупкавост. И сега да ви покажа, най-вече за по-младите, каква е традицията в сервирането на киселите краставички. С почукване най-лесно се отваря буркана. Защото се получава налягане, въздуха, който има вътре, успява да отвори капачката. Ето така. Без лъжици, без специални приспособления. И слагам от краставичките, режа на колелца. Охаят чудесно. Има и по-мързелив метод, разбира се, за бързащите, които никога нямат време, режат на 2 и след това още на 2 и редят. Може под формата на слънчеви лъчи, може по някакъв друг начин. Това са двата от вариантите, за които се сещам. Но това не ми е целта да ви покажа декорация на краставички, а след като се нарежат, те се поръсват с сладък червен пипер или лют по желание и след това се поливат с малко олио. Ето това е. Традицията, която съм сигурен ще оцелее. И накрая лимонада, швепс, питие, алкохолно, безалкохолно, без значение. Фокусираме се върху вкуса на краставичката. Приказка. Изпитана рецепта, успешно приготвена, повече от десетилетие в моя дом. Желая ви хубави мигове на трапезата и не много студена зима, че не се знае с газа какво ще се случи. Дано всичко да е наред. От все сърце, любов и щастие за всеки. Довиждане!